Да, децата... Бе, не бе, да. Ти имаш и кълбо, нямаш проблем, бе. Имаш прежда. Имам кълбо, аз съм вече го клъцна. Така искам да покажа. Той съм го спрял, сега ще го гледам. О, ама то снима вече. Чакай. Няма нищо. Нека си снима. Не бързо. Все пак аз мислям, че е оранж. То като го стартираш и веднага почва да работи. Като покажеш камерата и веднага почва да работи. Аз мислих, че трябва да се натисне, за да тръгне. А тя в момента, в който се стартира, и пали. Нищо, той ще стане сега по-хубаво. Лилаво, не знам дали са го написали, ама лилавото и то е на гривната много хубаво се е получило. Статъвното лилаво. Аз я избрах. По принцип такива комбинации са много хубави и шаренко да има обаче. Не, към майката ли, тя пък съвсем не може. Ами как се научи? Интернет бе? Интернета учи. Интернета взима сама, тя Ленчето го гледа, ама... Това е много омагьосващо това. Децата са оправни. Ще едно-две ще направя. Най-много. Измисли това кълбо, махни го после. Ма спокойно. Много хубаво дете. Да не съм урок. Двете са голям тандем, просто са невероятни. Ти като се върнеш от отпуска, може още едно направим. Това може да го пуснем пък. Вече завършващия вариант. Сам Калуянчо има да се построи. Калуянчо го обвиняват в клюкарство. Ох, забаликата. Той като живее с майка си, с баба си, какво да прави младежа? Къде се шала? Ленче, шала къде е? Ленче, бе! Ето ти го шала до тебе. Големия шал. И големия, като няма малък. Добре. Гергана да го разположи по... Сгъни го малко там. Да, сега захлопи. Да. Да. Чудесно.